Износването на ставите почти във всички случаи идва от липсата на движение, а не от прекаленото движение. Разбира се, има случаи, когато правим някоя екстремна активност и наистина прекаляваме и тогава наистина ставите могат да се изнесат, но в повечето случаи, при повечето хора, износването на ставите идва от липсата на движение. Защото когато не се движим, то тогава мускулите ни атрофират или не са толкова тонизирани, колкото трябва. И когато правим някакво движение, в един момент мускула просто не може да държи и се изморява и тогава напрежението започва да се поема от ставите и сухожилията и така се износват и ставите. От друга страна също, когато се движим, ставите се смазват, в смисъл не че се сплескват, а се смазват, като слагат се смазка, защото тогава се освобождава течността, която ги смазва. И отгоре на всичкото, когато се движим и имаме тонизирани мускули, те мускулите държат и мускулите поемат напрежението от каквото и движение да правим. Затова